Инициативният комитет на квартал Мътница ще се срещне с представители на различни институции от Шумен заради тежките камиони, които преминават през центъра на населеното място. Това решение беше взето на Комисията по пътна безопасност. Този тежкотоварен трафик често води до сериозни рискови ситуации. Има многобройни оплаквания от живущите в цитираните улици, от вибрациите, които се получават на преминаващите камиони, напукани огради, носещи стени по къщите, включително и православен храм. По време на заседанието стана ясно, че проблемът в квартал Мътница е от години. Няма алтернативен път за тези транспортни средства. И малко е сложно да бъде въведена забрана за тях, а пък да ни бъде осигурено друго трасе, през което да се придвижват. Единственото, което може да бъде направено съвместно и с автомобилна администрация, въпросните автомобили да не претоварват максимално допустимите тонажи. Тежкотоварните камиони преминават през централната улица в квартала, а в непосредствена близост има и детска площадка. Няма как да се заобиколи Мътница по най-така безобидния начин. Просто самата релефа, географията на пътя и на местото е такова, че трудно може да се направи обходен маршрут.